Добро утро! Този път темпото е по-снижено, но имаме повод за високи емоции. Тук е скитницата от приказни вълшебства. Този път е зад камера. Стига толкова сте ми гледали пукавата физиономия. Време да видим нещо по-красиво. Здравейте, приятели, как сте? Преди да ме изхвърлят от вкъщи заради нещата, които посях на масата за хранене, искам да ви ги покажа, тъй като ще бъдат опаковани и ще заминат в ателието, за да станат калъпчета и да достигнат до вас. Предполагам, в този ранен час няма да има много хора, но аз трябва да ги прибирам от масата, затова и гости очакваме, затова преди да съм ги прибрала, исках да ги покажа и вие да им се налюбувате и заедно да започнем така много красива и позитивна 2025-та и тя да бъде толкова цветна, най-малко колкото тези модели. Знаете, нашето вече е лудост. Сигурна съм, че всички си казват, ето тая лудата пак се появи, но това е, приятели. Всичката тази лудост води до ето тези красоти. Надявам се да се чуваме. Все още няма никой да има то в 9:30. Не е много желателно хората да стоят, всички са на работа или си имат ангажименти. Така, сега съм приказвала глупости, почвам да показвам, вие ще го гледате на запис. Ако има нещо като въпроси, ще отговарям в последствие. Сега направихме, може би, около 50-60 моделчета. Пак ние предните трудно успяваме да произведем, но нали сме такива откачения и пълна откачена работа. Това аз не го приемам като друго. И в този ред на мисли ние още предните правим, но вече бълваме още толкова модели, защото нас, както казах и на предното видео, това ни храни да бъдем цветни, да бъдем красиви, нещата да се случват и сега, когато има интерес и търсене от страна на клиентите, вече всички толкова добре познават тази дейност, ние да успяваме да отговаряме с много модели и това да води до повече клиенти за вас, които да не се чудят какво да изберат за персонализиран подарък, а да ви потърсят. Сега започваме с Дими, здравей! Значи, тази година на паната, особено тези, които са квадратни, си мисля, че можем да слагаме от тези палмички. Ние направихме две разновидности. Добро утро и вие сте прекрасни, благодаря. Така че идеята на тези палми да бъдат разделени е едната да стои в единия край на... Аз съм споделяла снимки, вероятно сте виждали, другата да стои в другия край на квадратни правоъгълни рамки. Стои много красиво, надявам се, че ще го опита някой от вас това като идея. Сега тук предстоят няколко фигурки, които са големи и са подходящи за пана, разбира се. Любимите ни пана. Любимите пана са и вече и на клиентите. Виждам, че се развихрихте в много различни модели, много ме радва това. И фигурката, когато е направена читаво и е красива, няма как да не бъде продадена общо взето. Силно се надявам, че и тези ще имат успех и за вас най-вече. Значи тук имаме един сънливко, да започнем с него в ранното утро. Виждате го, един такъв голям сълдър, голям е. Той ще бъде за пано. Наредила съм ги така, между другото някои имат от транспортирането, тъй като идват от много далеч. Някои идват с леки отчупвания, но ще ги успеем да ги ремонтираме, се надява. Затова нямам да ги вдигам. Не знам къде на кой елемент може да му е заминал. И след като ги премятна няколко пъти моето дете, надявам се да оживеят. Така, това тук много ми е любимо. Не знам дали ви хареса и на вас. Бих искала да обърна внимание отново на детайлите, на миглите, всичко е правено отделно елемент по елемент. Наистина много труд се изисква, за да се получи нещо подобно. Следват ето такива зайчета. Направихме голям за пано. Направихме и мъничко за рамките. Тук е това, което знаете, споделих. Също голямо е за пано. Тук имаме един такъв симпатяга, който ще поседне на пънче. Ах, голяма радост за мен, голямо вълнение сутрин рано. Капки от любов. Капка от любов. Ето тук имаме една от кован. Това не знам, що го поръча колежката ми, ще го умуваме. Не знам каква беше идеята тук. Тук имаме една такава симпатична дъга.
Сега, преди да се прехвърля към другата част на масата, продължавам пак с лявата и част. Виждате го този саладор. Тук имаме меченце върху Здравейте, добре дошли на всички. Днеска показвам едни красоти и меченце върху кит. Ето, 40 плюс, явно B12 нещо ми липсва. Хлопа ми дъската. Не мога да привключвам приятели на езиците, повярвайте. Като мислиш на няколко езика е трудно. Сега, след меченцето върху кит, сега дойде ми на английски, дойде ми на турски, но на български не се получи коя беше римата. Ой, боже, както и да е. Трябва да почна да пия гинко билоба, разбра се то. Ако има някой да препоръча марка, трябва да потърся. Шегувам само, не хлопа ми дъската, това е ясно. Така, продължавам без да говоря глупости повече. Тук имаме слънчета. След мечета пилоти, нямаше как да нямаме слънчета пилоти. Слънчетата пилоти също са, според мен, най-малко толкова красиви, колкото и мечетата станаха една идея по-големи, заради ушичките им, които имат. Уй! Как да не ги изде, човек? Как да не ги изде? Ето така, 5 бройки. 5 бройки са, всъщност 5 имаме тук. В тази част на масата имаме още подпорка, малко по-весела. Имаме нови лъвчета също. Ето така един по-симпатичен момчешки сет, защото знам, че вече ни ругаете. Само момичешки правите. Само момичешки, вижте, този път сме наблегнали на момчешките. Или поне на по-неутралните такива. До тях има ето този голям сладур. Между другото, под тази дъга, вероятно ще я пуснем отделно. Тук може да бъде поставено и друга фигурка. Не е казано, че трябва да бъде само това момченце. То за него е предвидено по принцип, но мисля, че може да комбинирате и с друго. Ако има някои въпроси, може да зададе. Тук е любимия ми. Пилот. Нагарияк. Така, продължаваме в тази част с един много дългоочакван сет. Ето го. Питър Пан ли? Как е по-правилно? Тук изработихме и него. Имаме и тези сладори тук. Знаете, Мики Мауса ни беше сето 4. Допълнихме петата фигурка, защото предната се беше повредила. По-скоро беше се загубила, нямаше. Тя, ако е повредена, ще я поправим, но просто се беше загубила. Имаме ето такава дъга. Също и предстои много голяма бомба. Един сет, който дълго време не искахте. Сета на Цар Лъв в най-красивия му вид. Тук и направихме и фигурка за пано. Прасчо. Как му беше името, оля боже, забравила съм героите. Тук и другия сладър. Продължаваме с още една интерпретация на зайчета, които също са много сладурски и мисля, че са подходящи за момче и момиче. С биберонки като размер са много подходящи. О, любимата ми песен на заден фон. Така, тук продължаваме с няколко маници за рамки. Между другото, малко хора правят от вас. Рамка, отстрани фигурка с надпис на име, примерно. Можете да опитате подобна декорация. Имаме няколко дребни елемента. Установих, че нямаме достатъчно пеперуди, които да са подходящи. И тук направихме няколко. Тази. И това нюнч. Много е сладка. Имаме един биберон, той мисля, че е към зайчетата. Да. Така. И тук имаме един такъв фъстък за подаръчета за гости и за дребни нещица, които бихте правили. Тук имаме
Също подпорка и 2 птиченца. Ето тук имаме бухалчо. Тези ги показах. Имаме едно котенце, много е сладко, нали? И ето тук няколко коледника, с които закъсняхме, но нищо, ще ги пуснем до година. Имаме този сладурко мишок. Имаме това зайче. Имаме серията чашки, които предходната година бяха много яки. На мен това ми е станало сега любимо. И един ешко имаме тук. Имаме слънце. Това са все дребни елементи, които поставени върху паната, приятели, стават много, много красиви. Имаме гъбка с пеперуда и общо взето това са май-дребните елементи. И колко е сладка! Много са готини. Много. Всеки нов модел ме кара да се побърквам. Виждате още от сутринта. До този път съм по-мълчалива. Просто любовам се на това, което стои пред мен и не ми идва дар слово. Затова съм по-обрана от към приказки, но то няма какво да се говори. Излишно е просто. Човек наистина трябва да им се полюбува. Идеята тук е да ви ги покажа във вида им, в който са моделирани, след което те ще отпътуват в ателието ни, за да станат калъпи и след това да достигнат до вас. Може би всичките много ми харесват, но честно да си призная, аз най-много се развълнувах на този сет. Не знам защо. Изключително сполучлива разработка, като идея пак мечета. Но според мен си нямахме подобни мечета. Просто съм влюбена в тях. Не знам. Много красиви станаха. От към изпълнение, от към моделиране, наистина едва ли някой би намерил забележка. Аз лично не успявам, въпреки че обичам да критикувам нещата, които правя. Надявам се и като калъпи да се получат добре. И този симпатяга тук ми е много любим, много. Мислих да го комбинираме с тях. Мисля, че ще се получи добре. Крилета му са подвижни, така че вероятно и само тях ще ги има като кълъп. Те също биха могли да бъдат поставени, според мен, на фигурки, на които биха стояли добре. Тук при мен има ли друго да покажа? Не, тук няма място за тях. Трябва да се види къде, на коя фигурка има подходящо място, на което да бъде поставено криле. На кого съм да те изтърва? Грети, добро утро! Любоваме се на новостите тук. Ще ги покажа пак, няма проблем. Ти си пристрастна към мъжето. Имам някакво пристрастие, признавам се. Не знам защо, но тези се получиха много сполучливи, според мен. И се надявам, че най-вероятно ще ги пуснем пак като отделни фигурки. Примерно дори само това върху пано би стояло доста сполучливо. Така че ако трябва да бъде по-малко пано, примерно върху кръг и така нататък. Тук е големия му вариант за по-големите рамки, които ще правите. Имаме една такава сладорана тук. На лебед ли ви прилича или на пате повече? Аз може би е лебед, но съм направил много дебела шийката. По-скоро си е грозното пате. А отляво си новите кълъпи. Добре, радвам се да ти харесат. Това на какво ви прилича? Май повече като на патенце ми се струва, нали? Грозното пате. Лебед ли да е? Добре. Много е готин. Тук има и такива дребни елементи, пак които биха могли да бъдат поставени върху рамки. Няколко. И тук имаме ето тази красота. Не е ли уникална? Много е яка. Имаме ето този бебок. Това между другото тук, ако
ако се оцвети за червена шапчица, според мен би могла да мине в гората. Много яко. Очите са ги направили уникално. Наистина. Че колко пласта има глина тук. Първият е на самата фигурка, след това бялото един, след това е сивото втори, след това е черното трети, четвърти и пети е контура. Пет пласта са нанесени, за да бъдат направени очи, така че последствие отцветявайки ги да се работи лесно. Наистина уникални. Та тук е розовата шапчица. Много е сладка, много е поетична. Гледайки я така, не ви ли да напишете стихотворение, примерно? Чак пак толкова, я нези, аз се спри сега. Така, бяхме стигнали до тук. Ще продължа и на другата страна. Имаме си ето такъв един сладур. Морската тематика ни прави много хубави неща, но се струва леко неразработена, ли да го кажа, или по-малко търсеща се. Много е красив, нали? Да, тук е този симпатяга. Имаме панда. Пак, като за пана, ми се струва, че би било добре. По идея. Тук имаме тази симпатяга. С замижели очи. Също е много сладка. И това според мен ще бъде много готино нещо. Пак казвам, върху рамки, които са правоъгълни или квадратни. Тази комбинация. Ето ви един нов модел, който сега тя тук стои, нали, двете дървета сякаш са разделени, но това стои в единия край, това стои в другия съответно. Аз нямам тук рамка, ще да покажа върху нея. И нова идея за пано. Сега тук дали ще сложите умичето или ще сложите нещо друго. Оставам на вас, вие да измислите. Луцам. И на финала какво остана? Ето този сладур, аз го бях показала, той е много сладък. Дали да се радвам на жирафа или на самото слънче, не мога да реша. Много яко. И я размести дърветата. Трябва да ги разместим. В смисъл да ги сложим, така ли? Добре. Така ли? Да, ще стане много яко. Супер. По принцип идеята е такава, да стоят в квадратна рамка. По този начин. И в средата да имат фигурки и разни други фигурки, като слънца, например. Ах, че не се сетих да взема една рамка. Това ще е голямо, вероятно, но... И така, като е бял фона, би станало много добро. Някой ден може и да направя подобно видео. Наистина много приятно се получава и като идея съм сигурна, че вашите ще бъдат още по-уникални. Днеска е толкова магично всичко, наистина вълнувам се и не ми идват думите отвътре, просто съм безумовна пред тези красоти. И колкото и да съм приказлива и бъбрива по принцип, днеска не ми се отдава. Много е красиво всичко. Сега, мисля, че стигнахме почти до края, да.
общо взето. Мога пак да повторя за тези от вас, които сега идват. Кажа нещицата, които направихме. Обаче това се писа по-добре. Красота! Наистина. Поздравяваме с тази песен. Много яко. Супер. Вълнувам се. Не съм отцветявала много отдавна. Не мога да стигна до офиса, в който имам моите боклуци. И това много ми тежи, но гледайки ги сега всичките тези неща, много се зареждам. И си казвам дали да не отида да отцветя нещо, просто да си начеша крастата. Това наистина е краста. Не знам. При мен е краста. Не е добре работата. Не е нормално, признавам си го. Без бой. Грети, ти си на линия, я да направя още един така панорамен изглед. Брод, имаш ли от тези дръвчета? Тепърва ще ги правим, да. Мисля, че ние бяхме пуснали подобни. Трябва да видиш в сайта Рози, дали случайно няма от тях налични. Ето тук правим панорамна обиколка на нещата, които очакваме да станат на калъпчета през 2005 година. 2005-та! Върнах се в дълбоката ми младост. Не, 2025-та. Върнете в 2005-та, моля ви. Имате ли вълшебна пръчка? Ще погледна. Не знам. На фона на песента унемях и на фона на моите красотички тук. Бухалчо. Пипиръцки. А това? Дали да не го издеш? Ето го Сладора така. Петата фигурка на Мики Маус. Може и отделно да я пуснем за тези, които вече има 4-те. Благодаря, радвам се, че ви харесват. Всеки път погледнеш ли на планината, най-после хубав царов. Да, наистина. Това, което стана като пано, не знам. Вижте снимката, това е от снимката, нали? Най-малко красиво, колкото него. Питър Пан. Ето, Грети написа правилното име. Аз си го наричам Петър. По-нашему. Петко. Ай, лъвчета. Имаш ли нужда от лъвчета, Грети? Много са яки. Разногледа. И аз съм разногледа и унемях. Днеска дар слово е така притеих дъх и не знам кой да покажа по-напред и на кой да се нарадвам повече. Ето ги палмите. Чакаме Грети да ни вдъхнови. Да видите какво ще направи Цвети. Всички се справят уникално. Включително и Грети, всички са уникални с разработките си и с нещата, които правят, защото това да бъде оцветено също не е никак лесна задача и не само оцветено, да бъде направено в цялостна визия с рамката, с всичките останали елементи на името. Иска си наистина човек да му идва отвътре, да го усеща, да му харесва това, което прави, защото представете си колко точки трябва да направите тук, гледате. Някой, на който не му харесва това, ще си каже, това да е нормална работа.
Тя наистина работата не е много нормална, но си е голяма страст да вдъхнеш цвят на подобна фигурка. Това е, приятели, да не ви губи повече от времето и да не става много дълго време видеото. Да се върнем на приказната дама тук. Имате ли някакви въпроси към мен? Значи не мога да дам срок в момента, но ще работим върху тях. Знаете, все още изпращаме предходната партида, която беше преди колко месеци, едва ли бяха предните модели, които направихме, така че и тези и още много през 2025 се надявам, че ще ни вдъхнат много положителни емоции, много мотивация да творим и много хубави спомени, защото за мен и изпращането към крайния клиент е голяма емоция, особено когато ти върне обратна връзка с положителна реакция. Не знам дали има нещо, което би ме зарадвало повече. Както и при вас, и предния път го казах, хранят ме вашите разработки и всичко, което успявате да сътворите. Отивам да пия кафе. Вие пихте ли още? Малко закъсняхме днес. На здраве! Тук се включват нашите партньори. Мерхаба евриманан. Така. Надявам се да ви харесват. И очаквайте в най-скоро време да бъдат пуснати за предварителни поръчки. Защото наистина станаха много кълъпити и е трудно да бъдат поддържани. Налични и преордера, да, знам, че ви е време, нетърпение, разбира се, човек иска веднага да получи тези красоти, но и разберете, не и нас, наистина е много трудно да ги поддържаме налични, защото това е адски много силикон и инвестиция. И какво ли още не, за да... Пък и ние не можем да преценим кое ще се хареса много, за да правим от него най-много. Те толкова различни модели и всеки ги интерпретира по толкова различен начин. Не мога да преценя от кое да поддържам налично. Наистина ми е много трудно да преценя. Започвам да ги сънувам. Радвам се, че ви харесват. Бъдете здрави през новата година, животът ви да бъде изпълнен с толкова красива палитра, както тази, която аз показвам днес. Да имате преобладаващо позитивни цветове и само хубави моменти. На първо място здраве, разбира се. Заедно да постигаме още много цели и уникални са. Мери, радвам се, че ти харесват. Наистина станаха, както винаги. Аз вече не се изненадвам, но има така едно вълнение, което те кара да правиш и да правиш, да се случват нещата. Така че очаквайте ги, приятели. Новата година се надявам най-вече здраве да ни донесе. На първо място всички да бъдем здрави, защото здравето е най-незаменимо. Всичко това са подробности, ако го няма здравето. Така че бъдете много здрави, много щастливи и много целувки от мен. Успех в всичко, което правите и до скоро виждане. Довиждане. Бях малко по-лаконична днес, извинявам се, просто и аз като вас спирам дъх пред тези красоти и си мечтая кое как може да бъде реализирано, в какви цветове да бъде изработено, кои боички да бъдат ползвани. И затова днес съм по-умерена от към емоции. И така, благодаря, че ме гледахте. Пожелавам ви само положителни неща през новата година. До нови срещи. Чао!